Здравейте, искам да ви покажа в Тему, когато си поръчате дадена стока, след като неята вече сте поръчали, платили, тя пътува към вас, дори да е пристигнала, можете да си възстановите част от сумата, ако артикула има някакво намаление след като вие сте го закупили. Това става по следния начин. Отивате на вашия акаунт, вие, след това твоите поръчки. Ето вижте къде съм си възстановил сума на възстановяване средства 1,16. Същата поръчка два пъти, втори път ми дават 2,22. Значи след това отивате горе вдясно, където е, само да видя, цената. И то в ляво на екрана имате корекция на цената, давате на корекция на цената, но аз съм коригирал вече и не знам дали ще ми даде за трети път на тази поръчка. Само да видим къде е. Давате заявка за корекция на цената. Получете за секунди. Подайте. И ето още 1,47 някъде имало най-вероятно намаление от общата им поръчка, която е на стойност 70 лева. Някъде имало най-вероятно намаление, обикновено обработката така, и след 5-6 минути ще влезнат в акаунта парите. Те се намират на вие, кредитен баланс, и ето вече имам и 1,47 кредитиране. Значи поръчката ми е на обща стойност 70 лева и вече 3 пъти ми правят отстъпка, като ми връщат първо 2 лева и 22 стотинки, след това 1 лев и 16 стотинки, след това лев и 47. Реално почти 5 лева от 70 лева са ми направили отстъпка до момента. Може и още да ми направят, но за сега е това. Също така трябва да проверявате в рамките на един месец. Мисля, че до един месец могат, ако има някакви корекции в цените, намаляне на стоките, които сте поръчали вече и платили, ако има някаква корекция на цените, пускате заявка за корекция и те възстановяват част от парите. Това беше видеото, надявам се да ви е полезно. Който пазарува в Тему, възползвайте се от това във ваш интерес. Чао и до нови срещи!